Здравето не е даденост, а ежедневен избор. И аз доскоро подценявах това, докато не започнах да се грижа за себе си с малки, но постоянни стъпки. Промяната започва отвътре, с мисъл за това какво ядем, как се движим и как поддържаме баланса между работа и почивката. Откакто добавих натуралните продукти към ежедневието си, като алоe вера гел за пиене, за подкрепа на имунната и храносмилането на Mindmatter, за по-добра концентрация, за по-малко стрес и коластрата за силна имунна система, усещам разликата. Чувствах се по-енергична, по-спокойна и готова да посрещам деня си с усмивка. Имам въпрос към всички вас. А ти как се грижиш за себе си? Имаш ли свои ритуали за здраве или използваш добавки? Сподели в коментарите и ако искаш повече информация за продуктите, които използвам, пиши ми налично.